фабрика за папируси. Сега ще ни показват как се правят папируси. Ето е фабриката. Ето тук ще са устройствата за правене на папируси. Са сложени ръчета от тръстика и сега ще ни покажат как се прави папирус. Как е целият процес? Това е, дами и господа, папируса. Това е един вид тръстика, която расте само в делтата на река Нил. И древните египтяни, естествено, както всяко едно заобикалящо го нещо, било то растение или животно, се издига в религиозен култ и те виждат някаква символика. Специално при папируса виждаме слънчевите лъчи, символ на Бог Ра, а стеблото, което пък е тръгълно, наподобява формата на пирамидата, която пък е символ на вечност. Какво повече ти трябва? И за да направим желания папирус, според размера, който искаме да направим, се отрязва парче от въпросната тръстика. След което се маха зелената част от въпросната тръстика, която не се изхвърля. Тя е доста здравичка и от нея са правили роговски сандали. Ще видим в музея сандали на 3000 години, направени от тръстикова кора, от папирусова кора. А иначе за направата на самия папирус вече не трябва сърцевината. И тя като всяка една сърцевина е крехка и лесно може да се счупи. Било то на тръстика, било на дърво. Но обработена по този начин, пресовано, тези влакна, които изграждат сама се пресоват и вече имаме една тънка и еластична лентичка. И след като вече по този начин е пресована, се слага във вода. Ако искаме да направим бял папирус, държим тези ленти във вода около седмица, 6 дни седмица. Но ако искаме да направим по-тъмен папирус, като тези тук, тогава се държи някъде вече около 10 дни, 2 седмици. Колкото повече продължава. Колкото повече продължава престоя във водата, толкова повече потъмнява. Сега казват, че захарта се разтваря, но основното слепващо вещество, което е в тази тръстика, е глюкоза. Тя има доста висок процент глюкоза, който се разтваря вече в водата и след... Тази глюкоза се разтваря и когато се сложи после, след седмица или след 2 седмици, се слага под преса, където стои също около седмица. Едно време се използвали по всяка вероятност изгладени каменни блокове. Стои една седмица, след това се суши за един ден, ще изсъхне на този съв климат и в крайна сметка имаме крайния резултат папируса. Технологията не е много сложна, но интересно е как са стигнали до нея. В какъв зор ще почнеш да режеш тръстика, да я пресоваш, да я киснеш, да я лепиш и така нататък. Това е интересното. Иначе, вече когато имаме създаден такъв лист, както виждате на светлината има хоризонтални и вертикални линии, докато казват, че тези, които са на улиците, то си наистина си има разлика. Те са от бананови листа, лепени с пепило и така нататък. Докато този вече веднъж е съхнал, може да се накисне в вода и продължава да бъде здрав. И може да го пипнете сега е приятно лигав. Няма да е чисто е. Всичко е чисто. It's clean. So, we can explain the calendar and the... Това се нарича най-древният календар, само че не е най-древният календар, а и зодиакален знак. Това е от гърко-римската епоха. 3 и 4 век преди Христа, Александър Велики по това време. Но е намерен в един египетски храм в Дендера, близо до Луксор, и ни показва всичките зодиакални знаци. Показва ни също богинята Изида, която поддържа небосвода от 4 страни. Те казват, че това е 4-те сезона. Обаче древните египтяни са имали 3 сезона. Имаме разлив на река Нил, сеитба и жътва. Няма 4-ти сезон.
Така че малко е нагласена цялата история. Но наистина си е факт и оригинала на този календар се съхранява в момента в Лувъра в Париж. Това дърво никога не съм го виждал къде е, дървото на живота. И отделните етапи от растежа на човека, най-ранно детство, юношество, разцвет и така нататък, всички гледат на изток, към бъдещето, само най-последната част от нашия етап от живота гледа на запад, към мъдростта. Искам да ви обърна друго внимание на два папируса. Вижте този, макар и че той е доста с буркати и оцветен, но ще видим оригиналите му в музея в Кайро. Това е Тутанкамон и неговата съпруга Анхесенамун, но това е от Новото царство, където фигурите са доста по-раздвижени, имаме любовни сцени, дават си лотоси, папирусчета и такива глупости в знак на любов, докато това е... Забранено снимаш. Снимай. Добре. Нищо. Да, това вече пък е класическото изкуство на Старото царство. Един от най-известните моменти от книга на мъртвите. Какво се случва като умрем, душата ни напуска и се изправя пред съда на боговете. Разказваме колко сме добрички и благонравни и половината от журито на боговете издигат този жезъл. Това се нарича Анг, египетския кръст, което вече се, заради самата асоциация с формата, няма нищо с християнския кръст, но това е ключът на живота. По този начин боговете даряват вечен живот. Само че половината от журито е съгласно, но другата половина не е съгласна. И затова се налага на човека да бъде въведен от бог Анубис в залата на Осирис. Ето това момче, за което вече споменах сутринта и ще си говорим през цялата седмица. Тук на везни се поставя в урна сърцето на човека, защото там живее душата и тя е нашия свидетел. А от тази страна се поставя, то прилича на перо, но всъщност не е перо, ами това е върха на цъфналата тръстика. Тая, която се имаме и в България, като духне вятър, както става по този начин. Древните египтяни са използвали върха и за писец и оттам тя става символ на богинята на закона и на писания ред, богинята Мат. Така че на везните се поставя нейния символ и сърцето. Ако е в баланс, всичко е наред. Ако сърцето натежи, това чудовище унищожава нашата душа. Обратен вариант няма. Бог Тът, богът с глава на Ибис, за който ви споменах на Сфинкса, че се вярва, че под тялото на Сфинкса са скрити неговите книги. Това е всъщност божеството, което дарява азбуката и мъдростта и науката на хората. И естествено, праведният фараон е въведен от Хор, който е син на Озирис, а зад Озирис е неговата сестра и съпруга Нефтида и Изида. Okay, now come with me. You can go to the